One hit върши ли Hydra? Да, ой, да, one hit ми ги върши, то само с... Елате, елате, тук след драго. Само с чарджа ги убивам. Врато, колко е часа въобще в момента? В момента е 4 сутринта. Ние си 4 сутринта и ние си фармим в лоо, брат. Не, ядове, разбира. Ето тук почва купона. Тук ще ни трябва да повече хора, нали знаят? Не. Аре го пробваме поне, бе. Еми, какво? Какво ще има мъртви скелети насякъде и ще умрем от тихи. Добре, почвайте. Ооо, почваме. Моята ли защо да му буднете някакво? То нищо не ми прави между това. И естествено мен ще ми нападне. Вози му демиджа, вози му. Ще те губи ли пак? Колко часа, бе, брато? В момента е 5:30, аз мисля си лягам, брат. Мисля, това беше достатъчно за тази сутрин. Верно, много рано си лягаш, бе, брато. Много рано, да. Много късно. Зависи.